Оста хора, съм Петър Ненчев. Петър, чакай, за коя съм вече бестра. Добре, в това видео, вижте, ще играя с Нидерланд. Ще се върнем след малко. Завърнахме се. Сега играят Нидерланд и Германия. Аз закъсвам с такива екипи. Ама. Добре. Какво прате, бе? Защо не фокусирва, бе? Ще върнем след малко. И аз па. Завърнахме се. Сега... Така. Това за Германия. Брате, те фал, бе. Брате, бе! Майко! Майко! Вижте, хора, просто къв гол. Гледайте. Сега, той я подава на тоя. Оня на тоя. Тоя на оня и скобите. Скобите. Майко, телефон гори. Аре, сега гледайте няколко голите. Така. Стига, какво прави този, бе? Къде се гънеш, пагачи ще ми прави на вратата. Добре, аре, ще бъда коментатор. Това ще е контратака за Нидерланд. Тоя! За малко тоя да вкара. Сега. Майко, не мога пипам телефона. Гачи горещи. Какво правят тези, бе? Ще се върнем след малко. Завърнахме се. Хора. Чувайте да фокусирам. Така. Сега. Какво прави този, бе? Слабак. Аре си. Сващегер напред. Ще такова под лявото крило. Дясно ли е, ляво ли е? Дейме. Измори си швайнето. Сега! Гати шанса, бе! Те Нидерланд. Аре сега една загуба, какво толкова? После не знам. Защото това все пак е третия... Какво правят тези, бе? Това е третия матч от... Какво стана, е? Бомба ли грома? Засада, аре изяща. Гол! Гол! За малко. Сега чакайте. Гледайте какво правим сега. Аре, вратарче. Вкарай някой гол, бе. Вкарай, бе. Вратарта. Мале. Аре, вратар, връщай се. Това беше от нас. Какво е? Мани са, бе. Аре, махни се, бе, не тъще, бе!
Накрая съм махна. Това беше от нас, хора. Абонирайте се за мене. Служете лайк, ако ви е харесал клипа. И довиждане.